Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Днешната тема е посветена на пакостенето при духовните връзки. Аз получих много въпроси от читатели и от зрители на канала, в които те ме питат, възможно ли е, след като това е така желаната среща от две души, те да си пакостят. За съжаление обаче това действително е възможно. За да обясня какъв е механизмът на пакостене при духовните връзки, аз искам да тръгна малко по-отдалече. Ние казахме, че самите духовни връзки при срещата си образуват едно общо цяло. Това общо цяло е на всички нива. То е емоционално, интелектуално, духовно, сексуално, енергийно. Нашата душа има две много интересни характеристики. Това са нейната честота и нейната вибрация. И всъщност на базата на честотата и вибрацията нашите две души се срещат. Но в момента на срещата, когато се образува общото цяло помежду им, всяка от душите продуцира към другата душа самата себе си. Какво означава това? Нашата душа продуцира към другата душа една холограма. Тази холограма е нашият образ в този земен живот, т.е. проекция на нашето тяло. Тя съдържа емоция, тя съдържа мисли по отношение на другата душа и всъщност тази насочена енергия като тип холограма едната душа я изпраща към другата душа. В момента, в който двете холограми се срещнат, се образува общото цяло. Ние казахме за общото цяло, че то е неразрушимо. Какво означава това? Веднъж образувано, то остава, то преминава в отвъдното, то се връща обратно, ако и двете души имат прераждане по едно и също време. То остава, ако едната душа е в отвъдното, а другата има земно прераждане, в този момент. По този начин, когато общото цяло е на лице, ако душите не са коректни и почтенни, да го кажа така, на земен език помежду си, ако нямат тази емоционална чистоплътност, те могат да си пакостят. Ние говорихме за фотонния принцип и ние казахме, че нашите души, когато са в отвъдното, ползват този фотонен принцип. Какво означава това? Те могат в отвъдното, понеже нямат тела, да си изпращат енергия, да си изпращат емоция, да си изпращат мисли, т.е. те могат по този различен, нефизически начин да общуват, да бъдат заедно, образно казано, т.е. да се получава споделяне. И понеже понякога животът на Земята е твърде скучен с битовизмите и човек започва да се стреми към духовното или към интелектуалното, защото не намира удовлетворение в бита и в делника си, той започва да развива сетивата си, започва да се осъзнава, започва да се интересува, започва да вярва в неща, които са нови, които са различни, към които понякога е подхождал със скептицизъм,
или ги е отричал. Имаме много такива случаи. И всъщност в днешно време, понеже ние сме в ерата на Водолея, нашите души се осъзнават. И търсейки нещо различно, те попадат точно на тези неща, които започват да преживяват в днешно време. Да го кажа по друг начин. Онова, което душата е усещала като единение, като споделяне, като синхрон, като хармония, като спокойствие, там горе в отвъдното с другите души, тя иска по някакъв начин да го пренесе тук на земята, защото човешкият и живот се струва някакси непълен. И тя смята, че пренасейки този принцип, тя ще може да бъде много по-удовлетворена в човешкия си живот и по този начин тя ще разпознава своите духовни половинки. В подобни времена като нашето, в ерата на Водолея, когато хората се осъзнават, когато отварят сетивата си, когато започват да искат други неща, които са извън физическото, извън бита и делника на нашия човешки живот. Как става пакостенето по чисто енергийният начин? Обикновено, когато двете души се срещнат, те искат да споделят самите себе си по всички възможни начини. Кои са тези начини? Емоционално, сексуално, духовно, интелектуално. Всеки се радва, че е открил своята духовна половинка и всеки иска да се насити, така да го кажа, на тази духовна половинка. Получава се нещо много интересно. Хората може и да не се срещат в реалността, но те се срещат по друг начин, на ниво душа. Как става това? Когато те са се запознали, независимо по кой начин, дали по интернет или в реалността, но те живеят на различни места, не само в различни градове, а в различни държави, тяхната душа иска да бъде заедно с другата душа, със своята духовна половинка. Но много пъти това не е възможно, защото разстоянието пречи. И всъщност тогава се включва този фотонен принцип, по който душите общуват в отвъдното, и тогава изчезва времето, изчезва разстоянието и нещата се случват мигновенно. Душата може да продуцира себе си чрез тази холограма към другата душа, т.е. човекът може, образно казано, да изпрати тази холограма при другия човек, който се намира на другия край на света, например, и тази холограма да бъде ясно видяна от другия човек с обикновените му сетива. Има много такива случаи, по-нататък ще ви разкажа някои от тях, как душата отива при другата душа и човекът вижда отражението на другия човек в стаята или на прозореца, или на вратата на различни места, около себе си. Това вероятно звучи плашещо, но няма нищо странно, защото нашата душа е енергийна структура. Онова, което тя продуцира към другата душа, т.е. тази холограма, е също енергийна структура. Образуваното общо цяло между двете души е също енергийна структура. Така че, продуцирайки самите себе си към другия човек или към другата душа, ние получаваме същото като ответна реакция.
и другата душа продуцира себе си, т.е. тя проектира тази холограма и на мястото, където двете холограми се срещат, се образува това общо цяло. Ние казахме, че се срещат подобни или еднакви честоти и вибрации, които са характерни за двете души. Но понякога, когато те са подобни, а не са еднакви, може да се получи това пакостене. При това общуване се получава един енергиен обмен. И двете души, да го кажа така образно, са като скачени съдове. Тоест, ако едната душа има, да речем, 80% енергия, а другата има 65-70% енергия, тогава честотата и вибрацията са подобни. И когато те се съединят в общото цяло, тази душа, която има повече енергия, може да я отдаде на другата душа. Между душите се получава един канал за връзка. Ние говорихме вече за това. Този канал за връзка е свързан с телепатията. Тоест, те могат да си разменят чисто телепатично различни послания. Те могат със съзнанието си, самите хора, да чуват, образно казано, какво им казва другият партньор, независимо, че той не е до тях. Т.е. те приемат чисто телепатично казаното от него или изпратеното послание от него. По същия начин, на базата на фотонния принцип, те си разменят емоция. Тази емоция понякога може да е градивна, а в други случаи може да бъде деструктивна, т.е. разрушителна. Какво имам предвид? Когато едната душа изпраща любов, другата душа получава любов и се енергетизира, още повече. И съответно изпраща и тя любов към партньора си. Често пъти обаче състояния като болка, като страх, като ужас, ако щете, такива деструктивни състояния, ако едната душа продуцира някакъв страх към другата душа, този страх действително се получава от другата душа. Този канал за връзка, който душите имат помежду си, е като мост между тях. Какво имам предвид? Чрез него те си изпращат не само послания, не само емоция, но те си изпращат физически действия, така да го нарека. Едната душа може да започне да усеща чисто физически онова, което другата душа й изпраща. По същия начин това важи и за втората душа. Какво имам предвид? В днешно време душите, които са слезли на земята, за да изпитат чисто физически плътската любов. Тоест, секса е много важен за душите, които са се преродили на земята. И сексуалното общуване също е много важно в тази сформирана духовна връзка. Тоест, енергийното цяло, което се е образувало, създава условия и дава възможност двете души да общуват и по сексуалният начин. Имам много случаи, при които хората, които са го преживяли, разказват, че усещанията на физическо ниво са толкова силни, независимо, че партньорът им се намира в друг град или в друга държава, те усещат онова, което той
изпраща като емоция, като мисли, като чувства в конкретния момент, като действия, нали, ако щете, по тялото си. И се получава едно перфектно сексуално общуване по техните думи. С други думи казано, няма значение къде се намират партньорите от това общо цяло, сформирано от тази духовна връзка, те получават тази емоция, този сексуален обмен и могат да изпращат също такава емоция и да изпращат към партньора подобни сексуални действия. И точно по този начин се получава пакостенето при духовните връзки. Сега ще ви разкажа кратичко няколко случая, с които да илюстрирам самото пакостене. Млада жена, която има връзка, срещнала един мъж в интернет пространството, сформирано е общото цяло и тя общува с него не само по интернет, тя общува с него точно по този духовен начин, характерен за духовните връзки, чрез този сформиран общ канал за връзка. В началото всичко е прекрасно, но след известно време, може би след около 3 или 4 месеца, така сподели тя започва да се усеща енергийно изтощена. Започва да търси каква е причината. Между нея и партньора ѝ няма абсолютно никакви конфронтации, всичко е прекрасно, но на нея ѝ се струва, че тези искания за секс от негова страна, говорим от страна на душата му, защото той не декларира устно подобни неща. Тези искания за секс, които са твърде чести, започват да плашат тази девойка. И когато тя дойде при мен и ние поговорихме за тези неща, се оказа, че в определеното време, когато се получава този сеанс помежду им, така да го нарека, говорим, че това не е по интернет. По-нататък аз ще разкажа в други видеа за интернет връзките и там съм правила проучвания, но тук ние говорим за тази духовна връзка, която не е през интернет. Тя е само на ниво душа. Девойката каза, че те са имали определени часове, в които се настройват, за да бъдат заедно по емоционалния и сексуалния начин, и това е помагало и на двамата да се усещат споделени, да им е хармонично, да им е прекрасно, така да се каже, в бита и в делника, имайки, нали, подобно споделяне. Тези искания от страна на партньора са зачестили, т.е. започнал е този сексуален обмен не само в определеното време, а по няколко пъти и извън определеното време. Девойката каза, че в началото тя го е приела нормално, тъй като те не са се виждали никога. Но по-нататък тя се е замислила, че може би това не е нормално. Поискахме съвет от информационният канал какво да се направи в този случай, за да може да се хармонизира връзката помежду им. От информационният канал казаха, че връзката трябва да се приземи. Какво означава това?
че те трябва да се видят в реалността. И когато се видят в реалността, тази емоция и тази енергия ще се балансира. И всъщност, по-нататък, девойката сподели с мен, че те са се видяли няколко пъти в реалността и помежду им се е създала действително една нормална връзка, не е само на ниво душа, и тази връзка продължава. Тя сподели също, че след като те са си определили време, в което да се виждат физически в реалността, подобни видове издевателства от неговата душа към нейната повече не са се случвали. Но тя каза също, че е седнала и е поговорила честно за всичките тези неща и реакцията на мъжът е била също честна. Той е казал, че мислейки за нея, мечтайки да бъде с нея, действително е имал нужда от подобно сексуално общуване и още, и още, и още, и още на ниво душа. Говорим, без те да са се виждали. Но в момента, в който връзката бе приземена, т.е. бе влязла в реалността, нещата помежду им се балансираха. Другият случай, който искам да споделя с вас, няма такъв хубав край. Преди да напиша книгата си "Духовните връзки", аз вече казах много пъти, правих много срещи с хора, които са преживяли духовна връзка. И при мен дойде една девойка, която ми разказа една много тъжна история. Тя се е срещнала със своята духовна половинка. Мъжът е живеел в чужбина. Тя също живееше в друга държава. И двамата не живееха в България. И в самото начало всичко помежду им е било прекрасно. По-нататък обаче, когато са се получили този тип издевателства в сексуален план, но на ниво душа, тя също сподели, че се е усещала зле, че е започнала да изпитва много такива странни усещания, все едно е изчерпана, все едно и е лошо, все едно е пред разболяване. И всъщност това е продължило месеци наред. Тя сподели, че тези позиви за секс от страна на мъжа, с когото се е запознала, също са зачестили, както при първия случай. И тя се е опитала да говори с него честно и искрено. И му е казала, че това на нея й пречи, че тя се усеща зле. Мъжът обаче не е бил коректен към нея. Той е казал, че тя е луда, че тя си въобразява, че няма такива неща, че той не прави нищо подобно. И всъщност, след като са си разменили обидни думи, те са приключили връзката си. Говорим в чисто физически план като връзка. Макар че те не са се виждали, но говорим като нормална връзка, която е приключена. За съжаление обаче, тя сподели, че месеци след тяхната раздяла, във времето, когато те са си били определили да бъдат заедно, тя усеща този мъж и неговите чисто сексуални действия върху себе си. Говорим чисто енергийно по този създаден общ канал за връзка помежду им. Тя се е опитала
да му се обади, да му пише, но не е последвало абсолютно никакъв отговор от негова страна, тъй като в момента на конфликт, когато той е казал, че те се разделят и повече няма, нали, да се виждат и да се чуват, той е казал, че даже тя да му пише и да му се обажда, той няма да реагира. И в продължение на 1 година тази девойка е имала тези усещания. Тя обясняваше, че се усеща като мишена, че все едно в тези определени часове, когато преди те са били заедно, все едно нещо я напада. И тя не може да се защити по никакъв начин. Когато се обърнахме към информационният канал, какво може да се направи, за да си помогне тя, от информационният канал казаха, че тя трябва да защити енергийната си цялост. Първо, че тя самата е като Bluetooth, така да се изразя компютърно, че всъщност тя е отворена и трябва по някакъв начин този канал за връзка, който има помежду си с този мъж, да бъде затворен. От информационният канал казаха, че тя трябва да намери начин да затвори този канал, като се обърне или към опитен психотерапевт, който прилага подобни енергийни техники, или да се обърне към книги, които са написани по въпроса, в зависимост от това, коя книга на нея ще й допадне, в смисъл от коя книга тя би могла да изпълни техниките вътре в нея, тъй като тук говорим за нещо много сложно. Дали е готова да прекъсне енергийните връзки между своята душа и душата на този мъж, тъй като при образуваното общо цяло има енергийни връзки, т.е. това общо цяло между двете души трябва да бъде разсечено по някакъв начин, за да може нейната душа да бъде освободена. И всъщност девойката направи тези неща. Ние се видяхме с нея още няколко пъти. Тя каза, че е ходила при психолог, при психиатър и след като им е разказвала усещанията си, те се я гледали много странно и са й казали накрая, че всъщност тя не е луда, но си въобразява някои неща. И по тази причина тя бе прочела няколко книги, бе намерила техники и успя в продължение на около 6 месеца да се справи с този проблем. Усещаше се доста по-добре, не беше изчерпана, но последния път, когато се видяхме с нея, тя сподели следното, че много време след това, много години след това, от време на време тя усеща душата на този мъж. Че все едно чува вътре в себе си един стон, едно стенание, един зов, които принадлежат на другата душа, онази душа, която всъщност я е търсила, я е намерила, но която не може да бъде вече с нея. И тя сподели, че в тези моменти, когато чува този зов, тя изпраща любов, за да може другата душа да се хармонизира. Тоест, поуката от този случай е следната. Когато се получи подобно пакостене при духовните връзки и при искрен и честен разговор
между двамата партньори. Единият партньор отказва да бъде честен и отказва да признае, че всъщност той пакости, може би съзнателно, а може би несъзнателно, душата му се стреми към другата душа. Връзката трябва да се прекрати, но да се прекрати не само на физическо ниво, но и на енергийно ниво, за да може общото цяло да бъде разделено, всяка от душите да получи своята цялост. Това е един процес, който трае много дълго време и трябва да се използват най-различни енергийни техники. Има хора, които се занимават с това, има книги, които описват подобно разделяне между емоционални партньори, за да може душата, освобождавайки се всъщност от тази връзка, чисто енергийно, да се върне към своето нормално състояние, да се балансира, да се хармонизира и да може да продължи по пътя си без тази своя духовна половинка. И последният случай, който искам да ви разкажа съвсем накратичко, защото видеото стана отново много дълго, е свързан с една история между мъж и жена, които живееха в различни държави, които се бяха срещнали абсолютно случайно и между тях самата искра на любов бе припламнала, тъй като те не можеха да консумират тази връзка, понеже живееха един от друг много далече, се сформира това общо духовно цяло. Те общуваха по всички възможни начини, включително и по сексуалния, чрез формираното духовно цяло. Но тяхната любов продължи години наред. И кое беше най-странното? Че всеки от тях имаше семейство. Те запазиха семействата си. Те казаха, че тази връзка помежду им е нещо специално. Те не могат да се откажат от нея. И в същото време те имаха едно споделяне, което бе различно, странно, необяснимо. Те решиха, че не могат да се откажат от тази връзка, че трябва да я запазят и че може би в някои от следващите животи те ще могат да я изживеят пълноценно. Години наред тази тяхна духовна връзка и това споделяне по този толкова различен начин продължи. Те се усещаха щастливи, хармонични, споделени. Както и двамата ми обясниха, това, че имаха семейства, не им пречеше, защото усещанията, които имаха помежду си, бяха на едно съвсем различно ниво. Тези усещания не им пречеха в бита и делника, тъй като те имаха свободата си в живота си да не са зависими от партньорите си в такъв смисъл. Не, че изневеряват, в самото пространство на реалността, но те казаха, че онази любов, която усещат помежду си и която в бита и в делника не може да бъде реализирана, те са решили да я запазят на едно чисто духовно ниво. И че тя ще трае не само до края на живота им, но и до всички следващи животи. Това беше едно странно развитие на духовни връзки, защото по онова, което имах като случаи, повечето от партньорите имаха желание да се съберат и да живеят заедно. Това е, може би, един от малкото случаи, имам още два такива,
в които партньорите решиха, че ще запазят семействата си, че семействата им не им пречат те да изживяват своята духовна връзка и да участват в нея. Имам още много случаи, които ще споделя в някои от следващите видеа във връзка с пакостенето. Какво да бъде посланието днес за вас? Радвайте се, че сте срещнали своята духовна половинка, но бъдете трезво мислещи. Оценявайте онова, което се случва. Не се заблуждавайте, когато видите, че човекът или душата отсреща се опитва да ви пакости. Говорете искрено, говорете честно със своите духовни партньори. И ако не сте разбрани от тях, се опитайте да спасите себе си от тази връзка, при която вие сте изконсумирани, употребени или енергийно източени, така да се изразя. Защото най-важното в момента е вашата душа да бъде в хармония с самата себе си, да не се нарушава енергийната й цялост, за да може да извърви пътя, който е определен в този живот, за да може да срещне всичките онези души, които са определени да срещне в този живот. Независимо какво се случва в живота ви, независимо за какъв вид пакостене става на въпрос, бъдете честни към себе си и бъдете честни и към другите хора и души, защото по духовния начин, когато една душа се среща с друга душа, помежду им съществува само любов. И тази любов, каквито и изменения да претърпява, я мотивира и я кара да прескочи планини, да покори върхове, да бъде и да остане себе си, като една душа, която носи божествена същност, която има енергийна цялост и която е дошла в този живот да дава любов, да получава любов, да прави всичко с любов за онези, които обича. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващите видеа. Довиждане!